Оле, боже. Чао, те, ще се видим до година. О, боже. Тръгваме. Ще пътувам последно за тази година. Отивам към летището. Много се вълнувам, понеже от доста време. От януари месец, ще да кажа, не съм ходила на нов континент, но ето, че декември отивам на друг нов континент. Така че е много интересно да видя как е животът там. Така, минахме и последната проверка. Ние сме цяла група. Ще са 2 полета. Първият ни полет е до Истанбул. Втория полет е, още не съм казала до къде. Само казах, че ще е на друг континент, така че може да ми пишете в коментарите къде мислите, че ще ходя. Между другото, всеки път като стигна до това място, си харесвам една дестинация и си казвам, че следващото ще е тя. Не знам тук дали имаше, сега не видях, но аз вече съм се набелязала, така че се е тая. И много съм гладна, отивам да вечерям нещо. В самолета предполагам, че ще има храна, но наистина съм много гладна. Много трудно, Турция, бе! Положението е много зле. Трябва да има друг автобус, няма как всички тук. Ами няма. Отиваме да се търсим. Тоест, аз намерих кой гей сме, D15. И отиваме да го търсим къде се намира, защото е огромно летището. Между другото, като пътувах до Япония, бяхме точно на това летище, едно от най-големите. Нали едно от най-големите? Да. Вижте. Оля. Аз съм на 33К. Ето. Знаете ли колко е голям този самолет? Седахте с 333. Огромен е. Вижте. Да, сега отивам да се търси мястото, защото не знам как полета около 18 часа. Тук с анбоксинг. Така, Така, първото нещо, което имаме е една възглавничка. Аз по принцип съм се подготвила, но имаме четка за зъби, тапи за уши, аз имам олив. Леко госпожо. Имаме маска за очи. Имаме някаква грижа за устни. Имаме чорапи. Имаме и чехли. Имаме и одеяло. Знаете ли какво се случи тук що? Ще пътувам и ще има свободно място до мен. Този човек си тръгна. Е време за вечерята и искам да ви покажа каква е тя. Имаме паста, бялмус, малко салатка, хумус с боб, хлебче и си взех бяло вино. До края на полета остават 13 часа. След това като кацнем, трябва да излетим още веднъж без да слизаме от самолета и ще летим още 2 часа и след това достигаме финалната дестинация. Но сега като хапна, ще отидем да си направя скинкера и ще ляга да спя. В момента само да ви кажа, ще ви направя рум тур. Ще се оставя така реакция. Хора! Влизаме и виждаме ето това. Като имаме тук гардероби,
Едно голямо огледало. Съжалявам за видео, в който ме виждате, но сме пътували 23 часа с всичките прекачвания, престои и е напълно нормално така да изглеждам. Тук имаме баня, която е хоп. Имаме си ваничка и баня. Много сладко. Така, продължаваме с спалнята, която е много силна. Много е голяма и изглежда много удобно. Така, имаме едно диванче, което е разтегнато. Не знаем защо ще го приберем. Книга на Мексико. И ето тук имаме балконче, което е хоп. Така. И излизаме. Имаме ето тази гледка, като тук ще си направя джакузи някой ден. И това е феноменалната гледка. И тук ще посрещам нова година. О, аз не ви казах, аз съм в Мексико. Да, не ви казах. Оправих дивана, както ви казах. Това е много по-добре и има много повече място. Много е готино. Ще ви разкажа малко повече. Значи, намирам се в Мексико. И тук ще празнувам нова година. Като ще правя много интересни неща. Програмата е пълна. Влезахме в един от всичките ресторанти и искам да ви кажа, че тук мога да се загубя. Да ви кажа какво избрах, защото ви обещах. Значи, за предястие и салатка си взех киноа с малко леща и тази салата, която е с моркови и с ананас. За основно си взех тази пържолка, която изглежда феноменално, сладък картоф и броколи. Добро утро, хора. Часът е 6:30 и навън все още е тъмно. Между другото се събудих в 5:30, много добре наспана, но както ви казах има 6 часа разлика, което горе-долу е 11:30 в България, така че перфектно. И сега отиваме към Толун. Преди това ще... Не знам дали се вижда нещо, но е много красиво. Така по-добре. Преди това ще ходим на някакъв парк. Имам GoPro. Наистина много се радвам всичките тези кадри. Ще ги видите вие. И там имаме включена закуска, имаме включен обяд. Утре ще ходим до едно много интересно друго място. Така, вече е слънчево и стигнахме до първия парк. Как се казваше? Шелха. Шелха. Никой аква парк, който съм била до сега, даже и то в Дубай, нищо общо. А те първо влизаме. Ето ми е гривната. Също сканираме. Adelante, bienvenida. Familia, si tenemos bloqueador solar, por favor, pasamos a revisión de ingredientes. Аз изобщо не знам, че са живи и като хватнаха се стреснах. Това е нашия гид. Той ще ми помага, защото аз много неща не запомних и ще разказвам. Превод в ефир. Да. Само искам да видите гледката, която е на аквапарка. Хора, това не е адекватно. Това наистина не е адекватно, това е уникално. Ето това там е кулата, която има две бързи и две бавни пържалки, които ще... Да. Така, имаме хикана. Хикама. Хикама и това какво е? Чилакилес. Чилакилес, което е вид тортила и двете неща са типични мексикански храни. И също така си взех цяла чиния с Папая. С папая и ако си спомняте от поредицата, ако сте гледали от Кения, казах, че не харесвам папая, но беше началото на годината и за една година ми се промени вкуса. Мирише на крака. Не, вярно. Абсолютно вярно. Сега ще я опитам. Чакай. Много е бе.
И сега ще опитам ряпата. То е малко като круша. Сладко ли? Да. И чилакитас. Или не? Така ли се казва? Чилакилес. Чилакилес. Да. Вкусно. Така, значи това е първото ми видео от GoPro-то и в момента отиваме по много интересни места. Трябва да намеря... Ето е там кулата, чакайте. Да, ето там кулата, която има 4 парзалки. И с тези 4 парзалки има 2 бързи и 2 бавни, като аз лично предпочитам да се пусна първоначално на 2 бързи. Така че може да гледате, да се абонирате и да очаквате нови видеа. От Мексико искам да направя поне 3. Минаваме през джунглата сега. И трябва да влезем в самия вход, който е началото на реката. Ето ги колеса. Супер много. Трябва да си харесвам някой, който да ми е на моята височина. Хора, искам само да ви кажа, че най-вероятно ще падна, но с риск. Чекайте, тук има едни бабуни. Но с риск искам да ви покажа колко е красиво. Искам да ви снимам повече, но много се притеснявам, ще се изръся. Мяу. Ето, ще я нападна. Добре, да малко успя да ви снимам. Значи оставихше е там колелото. И сега влизаме и търсим река. Тук сме. Местаки. И сега май минаваме ето така. Трябва да дойдем ето тук. И евентуално после мисля да плувам делфини, които не знам къде са. Но ето тук, както виждате, има скат, който може да ви прави масаж. Скат. Ето ги делфините, добре. Да видим. Ето това са всички активности, които може да правите тук, като тези, които са с синьо оградени, не са включени, тези в розово са включени. Както виждате, са доста. Влизаме в Рио де ла Вида. Реката на живота и маска и плавници. И отиваме на шнорхелинг. Тумба-лумба. Последния ми шнорхелинг беше от Кения и там не успя да ви снимам. Какво? Много е студено, не знам дали ме чувате. Много е студено. Много е студено. Сега ето там отивам да скачам, да видя дали помня как се правят задни салта. И после си взимам шнорхела и плавниците и продължавам ето натам. Но първо трябва да скоча и се чудя спредно или задно. Задно съм по-сигурна по принцип. Хай! Hola. Hola. Hola, ¿cómo está? Bien. The one activity, they cross the arms or the pension, like that, or this. Can I jump with flip? No, no diving, no cannonball, no backflip. It's straight down. Really? Okay, please. No. Високо е между другото. Okay, I'm jumping. Wait. Okay. Хора, много е готино.
е декември. Оставям ги на този. Чуйте да видим каква е разликата. Тук седим. Ще избера такъв зиплайн, на който мога да седна, за да мога да снимам хората. Окей. Много готино. Хубаво говоря, но даже не знам дали ме чувате. Взех си поеще. И сега да видя дали не знам дали нещо се чува. Мале хора, аз си мислех, че имам тена, но така като се гледам съм супер бела и сигурно ще изгоря супер много. Като виждате, вече съм на суша. И се запътвам към парзалките. Казаха ми, че мога да отида на парзалката, но не мога да снимам нито с телефон, нито с GoPro, затова да оставам тук. Значи в момента се намирам в един археологически обект на Тулум, който съдържа храмове и най-различни неща, свързани с майите, и в момента ни запознават с тяхната култура и абсолютно всичко. Искам само да видите на какъв поглед ходите. Феноменално. Изобщо изключваме вида, в който ме виждате. Ще минаваме през много интересни дупчета. Така, хоп. И излизаме да си ударим главата. Хоп. Хора, природата един път. Наистина бяхме на едно място. И сега осъзнах, че аз не снимах нищо настрани за вас. Обаче. Хора, намерих перфектната шапка. Има ли къде да се видя? Sorry, is there a mirror? Вижте какво е забавно, хора. Чакай да искам да ви покажа в цял ръст. Маля да не щупа нещо, че това е региона където е най-скъп сувенирите. Аз съм феноменална! Супер интересно, хора. Вижте. You better recognize Pepe. Come to Mexico. О, тук клима. Да. Много е топло, хора. Айде. Мале хора, нищо не прилича, знаете ли колко? Сигурно се усеща като 35 градуса и през цялото време нямаше място с сянка. И просто сега да изключим климатика в автобуса. Това е феноменално. Искам само да ви кажа, че аз съм супер впечатлена. От първия път ми написаха името много правилно. Само едно лай изпуснаха. Но искам да ви кажа какво си взех. Взех си Holiday Cinnamon Latte. Много е вкусно, много е топло. Прибираме вече. Отиваме към хотела. И може би ще е край на видеото, между другото. Баяно ще снимам днес. Да.